Викнах майстор у дома за поправка на чешма. І дойде едно момче, пита кранче ли тече. Питна го едва, врятна го насам натам. Стана чудо, ой-ой-ой, кранчето запуши той. Питна го едва, врятна го насам натам. Стана чудо, ой-ой-ой, кранчето запуши той. Майсторе, майсторе, питни тука, майсторе, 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 правиш го добре. Майсторе, майсторе, питни тука, майсторе, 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 правиш го добре.